Обръщам. Много ви моля, удържите тези хора, защото иначе аз ще ги кача на челна стойка и ще имаме пак конфликти и пак ще ни пишат по медиите. Вие имате прерогатив да ги спрете. Това са едни пропутински межитурки, които получават плащания директни от Москва и правят всичко възможно, за да провокират залата. Ако вие не ги спрете, аз ще ги спра или някой друг ще трябва да ги спре. Не. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Помоля само да извикате някой от квесторите да дезинфекцира това алкохолно петно, говори преди малко. Госпожо председател, господин не Ганев, можете към мен да се позволявате... Към мен. Вие в момента за пореден път изпускате залата. Не може да позволявате на лицето Пейков да обяснява за мижитурки, да говори с епитети и вие отгоре мазно да се подсмихвате. Не можете да си го позволявате. Ако смятате, че малкият ви рейтинг, който имате и одобрение в залата, трябва да го досъсипете, докато позволявате на алкохолни петна като Пейков да го прави, това не може да продължава. Към мен, алкохолни петна нямат право да дават определения за който и да е било друг. Ганев, а вие да седите мазничко да се подхилквате отгоре. Сложена е картата. Затова, ако искате да запазите и малкото ви останало достоинство, това алкохолно петно да бъде изгонено от залата, защото е неадекватен.